Ovime markira. И точно сега не е най-подходящото време за игра. Покон! Зори, айде мамала! Зора! Е, сега ще се уплетем. И пак сме уплетени. Чакай. Димана, сега един крак, деца. Астра? Диме, не бе, мамо, тук, айде вътре ще играете. Дръпни, защото не може въобще. Айде, мишки малки. Абе, спрете се, бе. Много топле. The people all over the city hate dogs. Mom, definitely is walking them here. Mom, that everyone doesn't have a dog. To bark. Not to be a pet. Зори, ти защо бе мамо само толкова? Зори, какво е that short? Up to here. Just a toilet and wait. Зори, айде мамо. Хайде, Зорка. Зори. Абе, спрете се, бе. Астра, Бриана, стига. Of those pups. Зори, айде мал. Зора? Не е такава страни. Айде, Зори. Не обича да играе с те. Ревнивка тя. Айде, Зори. Айде, мал. Зора. Айде, мал, вкъщи. Зовем ли вкъщи? Ще дойде, ще дойде. Знам, че ще дойде, ма. И толкова хора ще да покажа. Е, бели. Всичките бели тук. Аз ради какво ще ти взелам. Зора! Зори, айде, мам! Айде, бързо! Зора! Браво, маме! Браво! Диваненца! Диме, къде бе, мам? Хайде, Бетянка. Имана, какво направи? Зори, айде, Миши. Ами, играя ти се оплела за всем. Хайде всички, Миши. Айде. Зори, айде, мам. Айде. Айде, Бриана. Айде, ти. Брианка. Айде, мамала. Айде, байчо. Айде, Писанка. Брианка, Писанка. Айде, мамала. Айде. Айде. Утре ще трябва му как. Само водата да бъде се. Да изнеем на тая. На покава. Ай, мама, да махне от иската миси. Ай, да махне от иската зайка. О, Бланка. Астра! Диме. Астричка, това мамо не е твоето папа, не бебе. Астра. Астро. Не бе ли такава, всяка мама. She doesn't care, that is not a puppy. This is a foot of an I cannot open this. Кое? Че ви махне? Не кишката мал. Хайде готово. Хайде готово. Попкон! Зори! Попкон тук да бъде, Зори. Зоринка. Зоринчо. Попкон. Пули! Now we'll take Puli out. Puli! She cannot hear. She cannot see.